Момче! Късоглед ли сте? Защо не носите очила? Осемдесет. Да. Задръж рестото. Дължа ли ти нещо? Рестото ви? Добре. Горката. Има още много да учи. Консуело. Консуело, Консуело. Права съм. Да връща пари, това е безобразие. Какво правиш, скъпи? Всичко е наред, благодаря ви. Добре. Оставям те. Извинявай. Вземи. Непрекъснато се биеш. Какво да правя? Бяха двама негодници. Видях ги на автобусната спирка. Тормозех един старец. Какво да правя? Просто да гледам? Двама негодници, а? Не искам скандали. Ти прекали. Уволнена си. Не може да ме оставиш без работа. Нема, ти си виновна. Заври си тъпата бензиностанция, знаеш къде. Дойде разплакана да ме молиш за работа. А сега се правиш на важна. Изчезвай. Извинете. Мисля, че не бива да говорите така на една госпожица. Какво желаете пак? Искам да ти дам визитката си. Може ли? Не се сърди. За какво ми е визитката ви? За да ми се обадиш, ако се нуждаеш от нещо. Благотворително дружество ли имате? Патрисио Бенегас. Ноел Готиерес. Ноел? Да, Ноел. Казвам се Ноел. Ще кажете ли нещо? Да, първо името е хубаво. И второ, убеден съм, че си родена на 25 декември. В 0 часа. Чудесно. Много сте интелигентен. В часа, в който се раждат красивите момичета. Довиждане. Никой не бива да те тъпче. Никой не може да унижава дъщеря ми. Махни си краката. Имаш работа в пицарията, нали? Да. Аз чакам едно шоу. Хилда, помогни ми да имам късмет и да спечеля малко пари. Мамо, възрастна си, за да работиш. Внимавай. Родихте съвсем млада, помниш ли? Да. Чувствам се толкова безполезна. Искам да ти помагам, но се чувствам като... Чуй ме. Ти много ми помагаш. Господи, каква любов! Аз не ти ли помагам? Нищо ли не върша? Разбира се, Русита. Ти също ми помагаш. Знаеш ли какво трябва да стане? Трябва да забогатея, за да започнеш да гледаш на мен с други очи. Какво говориш? Наричаш ме интересчийка, така ли? Внимавай. Мен никога не са ме интересували парите. Никога. Така е. Права си, за това си права. Ако те интересуваха, щяхме да се храним всеки ден. Нали? Роса! Не плачи.